Обичай себе си. Звучи красиво, мъдро, вдъхновяващо, но когато го чуеш в труден момент, може да ти звучи и кухо. Как точно да се обичам? Да си купя шоколад? Да си кажа хубави думи в огледалото? Това ли е? Много хора говорят за самообичане, но малко го разбират в дълбочина. Себеобичането не е просто емоция, то е процес, практика. Решение, което взимаш всеки ден, особено в моментите, когато ти е най-трудно да бъдеш добър към себе си. В това видео ще си отговорим на два въпроса. Какво наистина означава да се обичаш и откъде да започна, ако досега не съм знаел? Себеобичането не е егоизъм, то е основа. Често се бърка с нарцисизъм или егоизъм, но нека си го кажем ясно. Да обичаш себе си не значи да мислиш, че си по-добър от другите. Означава да се отнасяш към себе си така, както би се отнесъл към най-близкия си човек. Да уважаваш границите си, да си позволяваш почивка, да си казваш истината дори когато боли, да се утешиш вместо да се обвиниш. Себеобичането е вътрешна стабилност. То е гласът в теб, който казва: аз заслужавам грижа, дори когато не съм перфектен. От какво започва себеобичането? Често се пита, откъде да започна? От простичкото, от ежедневното, от онези невидими неща, които повтаряш всеки ден. Нека ти изложа няколко практични и реалистични стъпки. Слушай вътрешния си диалог. Говориш ли си като с приятел или като с враг? Започни с малко. Когато направиш грешка, не се наричай глупав, кажи си: направих каквото можах, но ще се справя по-добре. Номер 2. Поставяй граници. Кажи не, когато нещо те изтощава. Това не те прави лош човек, това те прави зрял. Себеобичането значи да не се изоставяш, за да угодиш на другите. Номер 3. Грижи се за тялото си. Не става дума само за спорт или хранене, а за това да го чуваш. Кога си уморен, кога си напрегнат, кога имаш нужда от почивка. Сънят, храната, движението са езици на любов към себе си. Номер 4. Разреши си да чувстваш. Обичай себе си в радостта и в болката. Позволи си да бъдеш тъжен, гневен, изгубен и не се отдръпвай от себе си в тези моменти. Номер 5. Приеми, че себеобичането не винаги се усеща. Няма да се чувстваш вдъхновен всеки ден. Понякога ще трябва да се държиш като родител за себе си, с грижа, с търпение и постоянство, дори когато не ти се иска. Себеобичането е равно на избор, не на чувство. Ето и как звучи най-голямото объркване. Когато се обикнеш, ще започнеш да се грижиш за себе си. Истината е обратната. Когато започнеш да се грижиш за себе си, стъпка по стъпка, тогава идва и усещането за любов. Себеобичането е като градина. Не цъфти отведнъж. Изисква търпение, последователност и време. И точно в това има сила, защото ти го изграждаш съзнателно. Аз съм Ванеса и съм психолог. Ако посетиш сайтът ни Prime Health, ще научиш повече за мен, а и ще имаш възможността да запазиш своя консултация. Обичаш себе си не защото си перфектен, а защото си жив. И си достатъчен, точно такъв какъвто си. Ако си на пътя на себеобичането, как изглежда първата крачка за теб? Напиши ми в коментар нещо малко, което ще направиш за себе си още днес. Благодаря, че ти остана до края. До скоро!